В следващите минути ще ви разкажем една приказка за любовта и за надеждата. Тази приказка е в ръцете ми всъщност, тази хубава книга, която ще разлистим за вас. Сега да ви представя и нашите гости, двама от авторите на тази книга. Това са писателя Захари Карабашлиев и художника на книгата Ива Сашева. Добро утро и добре дошли. От доста далече идвате. Всъщност, колко дни сте в България? Аз за около 2 седмици. Горе-долу и аз малко по-дълго ще постоя. Да, идвате за премиерата на тази книга. Също така Захари Карабашлиев, знаем, доста нашумя с последните си книги, като се започне така с абсолютно летящ старт от първата книга 18% сиво, след това още 2 книги, последната от която театрални текстове. Откъде да започнем разговора? Може би с тази книжка, за да навлезем съвсем в предколедното настроение. Вие сте съавтор с вашата съпруга, що се отнася до текста, но книгата се е родила по един много интересен начин. Нека да разкажем на зрителите. И да дайте. Книгата се роди много спонтанно и на маса. Наша обща приятелка Мира Бенатова ни запозна и докато всичко беше чудесно и си говорихме, аз съответно показвах неща, които правя и така нататък. И Захари реши да ми... Къде се случва действието? Само да упоменем. В Холивуд. В техната... В ателието, в техното ателие, да. В Холивуд. Да. И така той прецени да ми разкаже идеята. Всички образи се родиха там и тогава. И след това вече беше един така известен период на създаването на това, но аз се влюбих в приказката от момента, в който е че... Да. Тази приказка се е родила в съавторство с вашата съпруга по много интересен начин. Да. Първо написана от нея преди много години, 15 години по-късно опитвате се да тръгвате по следите на една изгубена приказка. Да, ние загубихме това. Ние загубихме листите, на което беше написано тогава, нали, не на компютъра, нали, на пишеща машина. И само си спомняхме тези образи. И оттам се тръгна. Със сигурност тя започна от Силвия, пък аз се завърших в някакъв смисъл. Това е и съвсем в унисон по начина, с който ние живеем и работим. Това са, как да кажа, образи, които... Те са универсални образи. Майсторът, момиченцето, момченцето и така нататък. Да открехнем малко, без да разкриваме. Да не разказваме цялата. За какво се разказва в книжката? С един шивач на кукли, който иска да стане майстор и в края на приказката става майстор по някакъв начин. Прави една специална кукла и ще видим какво се случва с нея. Тя и приказката е създадена много вълшебно. Вие сте я сънували 15 години по-късно. Да. Сетили сте се, не знаем откъде за този образ на шивача на кукли, за да я пренапишете така вдъхновени от съня. По-важно е сякаш да... Няма значение как се е създала една история, ми по-важно сякаш е да бъде разказана. Да, и да стигне до хората. До тези, до които трябва да стигне. И най-бързият път, по принцип, за мен е визуалния. Тоест... Илюстрация. То не е илюстрация. Ива Сашева е художник към тази приказка, абсолютно. Тя е автор на визуалния. Може би думата беше илюстрирането, в смисъл да покажеш това, което е написал автора на текста. Искам да покажа, наистина са много красиви тези рисунки и създават една леко тъжна, носталгична, леко ретро, модерно ретро носталгия и така атмосфера. Много са красиви просто. Кое всъщност ви... Как се избрахте взаимно? То така се случва просто. Да, точно така.
няколко чаши вино и приятна компания и толкова си заговориш на някакъв език. Не сме се търсили съвсем, просто наистина това сме живяли близо едни до други, но никога не сме знаели. Тъй, че тя има така вълшебство и в това, в начина, по който започнахме и създадахме. Преди една година нямаше всъщност, точно по това време, въобще нямаше нищо. На кого искате да разкажете тази приказка? Кой трябва да я чуе тази приказка? Ние се опитахме да запомним така много хубави сентенции, казани до сега, отговор на същия въпрос. Аз сега не помня нито една, но истината е, че се опитваме да разкажем на всички, не само на децата, но също толкова и на родителите. И така надеждата ни като че ли е била просто всеки да намери нещо в нея, което звучи малко претенциозно, може би, но да кажем, ако е малко дете, желанието ни е родителите да не скучаят, докато му я прочетат. И това същото малко дете, ако може след години да си я прочете, да открие нещо различно и така нататък, и така нататък. Така че амбициозно звучи, но се надяваме да се получи. Има различни пластове наистина и това е интересното около създаването на тези модерни приказки, модерни истории. Тоест, ние си влизаме в традицията на така добрата европейска приказка от Андерсен, братя Грим и така нататък. Включително нашите чудесни приказки от Николай Ренов. Но тук е вкарана в един по-различен контекст. Наистина е сякаш приказка, която за сближаване между деца и родители. Тоест, аз самия като родител не бих искал да чета на детето си детска книжка, която пък съвсем не ме развлича. Нали, винаги искаш, да ще го направиш, защото трябва, но пък колко добре е, ако в приказката, която четеш, има нещо, което да говори и на теб, и за теб. Липсва ли в момента този контакт, за който говорите? Не знам родители и малки деца? Всеки говори за това. Знаете за проблемите, свързани в България, непрекъснато се говори на тази тема. Да, всеки говори за това. Но вашето мнение различава ли се от общоприетото? Да, всеки говори за това. Ние се опитваме, вместо да говорим, да направим нещо по случая. Това е много по-хубаво, между другото. Самото говорене. Няма смисъл наистина от това говорене. Толкова много от хората, които познавам, от приятелите ни, децата им четат, те самите четат. Не разбирам за какво е цялото това говорене и създаване на един контекст, който някакъв панически, апокалиптичен, но никой не чете. Как да не четат? Просто четат се по различен начин. Децата, които прекарвали не знам си колко часа на компютъра и не четели книги, да, има и такива деца, но това пък е тяхното развлечение. Да опитаме да влезем, да поговорим 15 минути с тях, да видим защо пък те стоят на този компютър, за какво те пък намират там. Нали, това сякаш е по-важно да ги послушаме тях малко, отколкото да размахваме пръсти. Така си мисля. Различаваме ли се в това отношение от другите държави, така по-развити, с които обичаме да се сравняваме по принцип? Аз не бих казал. Мисля, че това си е родител-дете е абсолютно индивидуално и не зависи от граници на държава и дори... Не знам, аз лично нямам наблюдение да е различно, поне там, където живея. Едни деца четат, други просто не четат. Да кажем, тъй като вие така или иначе пътищата са ви извели от България преди години, с няколко думи да разкажете в момента как тече живота ви там и какво се случва. И просто с няколко думи за нашите зрители. Да се представите клишено, наистина. Да разкажете по-скоро какъв е живота там за вас, вашия живот. Любимия въпрос. Живота там, като живота навсякъде, наистина, ако изключим външните обстоятелства. Тоест, декора в това студио не значи, не е нещо, което ви прави вас по-различни от всеки един останал телевизионен водещ или от
мъж, жена, родител, така нататък. Всичко са декори. Така че аз съдържанието. не ме касае, не ме интересува. И аз самия не се интересувам от декорите. Добре, какъв е смисъл, който се открива? Да, това. Топличко. Топло е в момента. 85 Фаренхайт. Ми каза с нощ часа вече. Колко е това? 85, около 20 на градуса някъде. 20 градуса, да. Вече. Там. Тоест, какъвто човек си тук в България, ти ще бъдеш същия и там. Съвършено за мен е. Почти вероятно. Защото всеки гледа с едни окукорени очи. Как по-хубаво ще живее там. Но в крайна сметка, сам казвате, че това е просто отстрани декор. Важното е какъв си ти всъщност. Аз също смятам, че колкото си успял да някакси да направиш тук и си амбициозен или какъвто си като човек, също толкова ще успееш да направиш където и да било. Просто строго индивидуално и аз лично имам приятели, които са постоянно недоволни, били са и тук така, и там са така, и времето, и живота им там нищо не е променило. Така че е също и обратно. Така че наистина много... Да, абсолютно състояние. Аз самия не избягвам да говорим за живота не там, но мисля, че това наистина не е кой знае колко интересно за... И аз и Ива работим по нашите си работи и аз пиша, т.е. това, което пиша в България, пиша и там. Тя рисува както в България, рисува и там. Какво рисуваш, Ива? Обикновено, да. С какво е свързана работата ти в рисуването? Книги, картини? Честно казано, всичко. Доста се занимавам с сториборд също, за филми, за реклами. Отделно с книги, не съвсем като тази. Тази е малко така нов жанр за мен. Аз правя график новели. График новели, да. График новели не е популярно, май се оказа като дума. Нещо като комикси, може би е по-добре да кажа. Може би ще го введеш. Може би да, но може би трябва да обясня, ако има време, но в график новелата, за разлика от комикса, няма такива правила, каквито комикса налага. И автора на текста и автора на визията на това нещо са абсолютно равностойни. Тоест, често книгите са търсени заради визията или заради текста, абсолютно индивидуално. Тоест, един артист може да създаде нещо, което да стане изключително популярно и да направи автори популярни, както и обратното, но в комикса няма такава свобода. Sin City, да речем. Sin City, график новела, да. Много от график новелите вече се направиха на филми и много популярно това като жанр. Може би трябва да помислим нещо по въпроса. Аз бих казала, че това е своеобразна детска график новела, защото тук виждам, че картините и текста са абсолютно равностойни и носят цялостното усещане на книжката, само че за деца. Тази приказка. Как се чувстваш сега към Захари ми е въпроса при това бързо изстрелване първо и толкова бързо стана. Наистина, с първия роман 18% сиво, най-четена книга, след това още две. Бързо, не знам дали какво едва ли за автора е бързо. Едва ли за автора е бързо. Външната страна на нещата е тази, която... Аз пиша от много, аз пиша от 20 годишен. Сега съм повече от 40 вече, така че за мен никога не е било бързо. И просто така резултатите се появили бързо, но аз имам така едно подозрение, че колкото по-бавно пишеш и колко си по-внимателен към въобще отношението за успех, нали, колкото по-малко се стараеш да се харесваш, толкова пък си по-взискателен към своята работа и евентуално по-автентичен и по-харесван в крайна сметка. Не е било, нали, то е ясно, че ако тръгнеш да пишеш книга с идеята да се харесаш, най-бързият начин е, това е най-сигурният. Аз не знам какви са тайните на успеха, но знам със сигурност, че тайната на провала е в това да опиташ да се харесаш на всички.